Здравейте хора, аз съм Габо ОПТВ и това е крава. Та-ра-да-та. Крава. Get out of my way, you little. Get out. Така, и това е някаква скрита врата. Та, имате този красив блок ки. Цъкате е тук, примерно. И пускате го това. Чакате точно една секунда и влизате. И се кефите на това, че имате diamond блокове, защото сте пичове. Излизате си. Взимате си блокия. Огбе, какво трябва да направя? Та взимате си блокия и си се кефите, че никой няма да знае, че имате diamond блокове. И имам овца на туториалчето. Out. Get out. Мее. Макси, макси. Та да. И това е вече построено почти. Защото фейлвам като животно. И да. И ето го. Сега ще ви покажа точно как да си го направите. Вие. Хорица. Добри. Та. Значи, да. Слагате си блок. Да, на това имаме. Супер. Слагате си два блока така, един по средата, така, така, един отзад, релсичка, прекрасно крепена напред, един чест, секунда, и не се чува музика, да знаете, и това не е овца, да, тя ми бутна, добре, махай се, уведо, ето, да, да е овца си, ама... Чакайте се, да се концентрирам. И... Yes. Така, слагате блок. Отгоре. Ето да. Един омален пистън, който да гледа надолу, докато тази е така мощна музика не се чува. Да, така. И фейлах. Да, да, това нищо не се е случило. Та, да, не ви обясних. Та трябва да гледа напред това. Да не го чупите така като мене, защото не сте тъпи, нали? Като мен, малобници. И това, тук не трябва да се вижда в блока и да. Трябва да стане не така. Добре де, защо на клипа не ми се получава? Това е отвратително, не знам дали ме разбирате. Само, че праси нещо е така милиард пъти. А, е така трябва да стане. Да, праси нещо милиард пъти и на клипа реша, няма да го направя. Пукни са. Защото си... Си гаджо. Да. И не си писам. Там си ровно инвентарито. Слагаш си ливърчето, приятелю мой, скъп, познат. И готово, имаш си прекрасен скрит чест, под който ако няма, няма хупа. Да, да си знаете хора, аз съм фейлър и значи чупите тази помия. Защото не е помия, тонтонто не си е помия, само че аз съм малумен. Добре бе, добре бе, имам тъп брат бе. Ево, стана. Това път, ако не беше станал от първия път, направо нищо. Нищо нямаше да стане. И този път се получи. Ще има тази красота. Така. Ся. Та, поглеждате си тук. Ето тази прекраснота. И поставяте следното нещо. Така. И така. И блок, нали, букшелфа. Ще ги нареждате тук букшелфовете. И тук вече има редстон, който както искате. Не бе, за какво филвам? Мътне. Защото йодо. Да. И може да не чупя блокове като... Като да. Да. Да, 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 да.